Здравейте хора, аз съм Шаро Спринт. В този клип ще ограбим една бензиностанция и ще бягаме от полицията. Ето е бензиностанцията. Така да видим колко пари ще ни даде. Здравей, мухло. Така почваме да бягаме, разбира се, защото полицията иначе ще ни залови. Момент да видим дали ще успеем. Сълска работа, дами и господа. Манка му, аз не гледах на картата. Сега ще ни хванат. Не, отзад идва също. Не знам дали ще можем да избягаме. Много лошо място не забутха да не. Тя се удари обаче и аз се удари. Ще спрем да изследвам. Много бързо ни застигнаха. Там че да мисля, че тук това ще ги забави. Не, те ни следват просто. Не можем да ги изгубим.